Добро утро! С новините по света и у нас 9. Остава висок процентът положителни проби за коронавирус в страната. Малко над 10 100 са новите случаи, или това са почти 25% от направените тестове. Най-много са случаите в София, над 3000. Починали са 93 души. 572 са новопостъпилите пациенти с COVID в болници. Общият брой на хоспитализираните е малко над 5200. От тях 542 са в интензивни отделения. В сряда са били поставени над 19300 дози ваксина. В Пловдивска област спира плановият прием на пациенти. Само за последните 9 дни са регистрирани над 12300 нови случаи на заразени с COVID деца. В столичната педиатрична болница всичките 11 COVID легла вече са заети. В денят започва директорът на здравното заведение, доктор Благомир Здравков, подчерта, че се преглеждат всички потърсили помощ, но ако подлежат на хоспитализация, се пренасочват към други болници. По думите му, не всички деца с положителен COVID тест са за болнично лечение. Важно е обаче всяко дете с симптоми да бъде прегледано от личния лекар, като не се препоръчва самолечение. Алармиращи за преглед от лекар или за насочване към болница трябва да бъдат трайно повишена температура над 38,5 градуса по Целзий, когато тя не може да бъде смъкната с стандартни антипиретични медикаменти, ако детето започне да диша много отчестено и повърхностно. Ако детето е много бледо или устните му са с синкава отцветка, това е индикация за бързо насочване към лекар. Започва редовното заседание на Народното събрание. Днес депутатите ще обсъдят промените в няколко данъчни закона. Ще намерите най-интересното от пленарния ден на сайта ни bntnews.bg. От света Джо Байден заяви, че не вярва Владимир Путин да иска пълномащабна война в Украйна. На пресконференция в Белия дом по повод една година от встъпването си в длъжност, президентът на Съединените щати предупреди, че Русия ще плати скъпо, ако предприеме военно нахлуване в Украйна. Според него, руският президент се готви да го направи, но още не е взел окончателно решение, защото преценява какви може да са последиците за Русия в краткосрочна и дългосрочна перспектива. Байден заяви, че са подготвени санкции и икономически мерки срещу Москва в случай на инвазия. Първо, не смятам, че той иска пълномащабна война. Второ, мисля ли, че той ще подложи на тест Западът, Съединените щати и НАТО? Толкова значимо, колкото може. Да, мисля, че ще го направи. Но мисля също, че ще плати сериозна и ужасна цена за това, която сега дори не подозира. Чешкото правителство се отказа от въвеждането на задължителна вакцинация срещу COVID-19. Предишният кабинет разпореди до март тази година работещите в определени сфери, като медици и полицаи, както и хората над 60 годишна възраст, задължително да се имунизират. Правителството на Петър Фиала реши да отмени заповедта. Чешкият премиер уточни, че позицията по отношение на вакцинацията не се променя и заяви, че тя е най-добрият начин за борба с вируса. Той обаче подчерта, че не желае задълбочаване на разделението в обществото по този въпрос. Решението идва в момент, когато Чехия регистрира рекорден брой нови случаи, но и намаляване на броя на хората в болниците. Правителството на Фиала съкрати сроковете за карантина и изолация и нареди задължително тестване на работниците в компаниите два пъти седмично. Мексикански водещ бурно изрази отношението си към хората, противници на ваксините. Al próximo, ustedes, malditos, antivacunas, bola de imbéciles, ya déjense de fregadera. Крещейки и размахвайки ръце по време на новинарска емисия, той нарече тенис звездата Новак Джокович потенциален убиец. Сръбският тенисист беше депортиран от Австралия за това, че не се е имунизирал срещу COVID-19. Обиждайки хората, които не желаят да се вакцинират, водещият енергично ги призова поне да носят маски. Още новини ще намерите на сайта ни bntnews.bg. Спокоен ден!